never, never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Copped on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now I'm labeled as a troublemaker. Who can you blame? Smoking weed helped me take away the pain. So I'm hopeless, rolling down the freeway, swerving. Don't worry, I'm about to crash upon the curb. Cause my business. Ето ги кумите. Митъчета. Товарим ги в колата. Отивам да ги оставя на майстора, на гумаджията. После се връщам, пава мотора и отивам да му ги карам да ги сменя. Там вече ви покажа повече за тези гуми. Нервен съм. Е, това е като не си си взел мотора, си с колата. Ето. Вижте какво става. Виждате ли? Ето, задръства. Скандално. Това е, висище задръстването. Само трябваше да закарам гумите до гума джинсата, ама няма как да ги закарам с мотора и двете гуми, така че ще трябва с кола. Погледнете. Гледайте, бе, гледайте какво е задръстване, бе. После как да накарам моторите, бе. Гледайте, местиме се с по 1 метър. Колата загря. Караме с 0 км. Скандално е това. Просто ми писнаме. По път за към да си оставя гумите, ще минем и през офиса на Motorline да взема някакви неща. Здрасти. Здрасти. Това е за текстил? Да. Новия спрей, който дойде. И за кожа. Тъкмо сега ще ви покажа как се чисти екип в следващ влог, да? А тук може да видите офичето на Putline. Много масла, мото гудзита. Е, това е ново. Кое е ново? А това за Scott Oiler. Аз го видях. Това е Scott Oiler, това е Racing Spirit. Всякакви спрейове. А къде е този? Да, уникалният спрей. Ето този. Ето това е уникалният спрей за верига. Сух, чист, не цапа веригата, не цапа джанти, масло за предници, масло за мотори. Това BMW от коя година? 78. 78. Оригинален вид, пъкъс ключа, палиш и тръгаш. И тук има интересни мотогуци. И естествено мотора на Putline. Който следващ влог ще го пробваме. Ще го покараме и София. Този къстъм, тук виждате ключ. Всякакви такива други къстъм неща. Интересни. Така. Ние сега ще се видим с Адаша и после продължаваме да сменяме гумите. Отивам да ги оставя, взема мотора и да го закарам за смяна. Пристигаме при моя гумаджия в Вианор. Станимир се казва, супер пич, работи много добре. Сега го видим къде е и да му дадем гумите. И да ви разкажа малко за Митеса. Това е тази гума. Доколкото разбрах, чешка е. Това, което пише в... ето го Станимирчо вътре. Това, което пише в сайта на Митес, аз това мога ви кажа за тази гума като сухи данни. Реално притежава някаква технология Optimum Groove Technology, която предотвратява прегряването на гумата. Също така Strong Car Cast Technology за по-дълъг сервизен живот. И последният елемент е за яко грип и Stability, FEA се казва. Та технология. Имат и OSCT за идеално балансирана гума. Реално вътре има някакви метални нишки. Тия реално нишките вътре са метални. И горе-долу това пише. Ако влезете на mitas-moto.com, той има само едни спортни гуми, тези Sport Force Plus. Да оставим сухите данни и да ви покажа самите гуми. Ето е. Митъсче. Един факт, който ми харесва много за тези гуми е, че тези гуми са 2018-2019 DOT. Не са като в гуми 7 на 18 месеца. Здрасти! Здравей! Къде ти ги метна? Ще ходя да ти докара мотора? Да.
Помахай. А, не махай само лепен. Просто ги сложим, ще ги махам. И другия факт. Супер мекички са. И имат яко грефер като на Dunlop Z212. Такива ли? А дали ще мога да ви стъркам тия отстрани? Дали ще успеят тези дори? Ще видите дали ще мога да ви стъркам тези. Реално, теста на тия гуми ще е в следващите влогове, като ги карам. Сега просто ще видите как Станимир ще ги слага. Може но на писта. Дали? А да е филето? Не. Съмнявам се. Добре, вършам се след половин час. Добре, аз съм тук, чакам. Вече съм на мотора и отивам да сменям гумите. И се надявам да не ме запали. Велиславчо. Сакто сменим новите гуми, ще трябва да има разчупване, защото всяка една нова гума има един защитен слой, който я пази да стои мека, така че първите няколко километра, не знам колко, то ще се проличи, ще се види, трябва да има един период на разчупване на тази нова гума. Това е период, в който тези гуми не държат така както би трябвало да държат по принцип. А и сега асфалт е студен, така че няма за къде да се правим. То кара на срещното стабилно. Да, тези митъси, те се водят двукомпонентни гуми с някакви технологии там различни. Реално подобряват това да не прегрява гумата, подобряват по-бързо да завива мотора, да е по-маневен, да е по-отзивчив на действията на водача. Подобряват и пробега. Ще видим колко време ще изкарат тия гуми с моето каране на моят мотор. Да, така ще ги тестваме в следващите влогове и ще получите моите отзиви в следващите влогове. Тъкто този влог просто ще ги сменим. Ще надявам да не ме завали. Ще ви покажа кой ги сменя. Станимир, вече го видяхте. Супер пиче, към него може да се обръщате за всякакви гуми. Мото гуми, гуми на коли. Просто е добър и си върши работа качествено. В днешно време са малко такива хора. И затова точно такива хора трябва да се подкрепят. И да се ходи само при тях. А относно налягането на гумите, на какво налягане се карат, в сайта на всеки производител на гуми, така и на Mitas, под модела на Mitas, той е един, Sport Force, има таблица с наляганията, на какво налягане се кара предна, задна гума, ако сте един човек, ако сте двама, ако е на писта и така нататък. Реално също гумички ги напомпваме, според спецификацията на Mitas. Не помня каква беше, тук някъде на видео ще ми напиша задна и предна, на какво налягане ще ги напомпа моите гуми спрямо спецификациите на Mitas, това което му дават като гума. Тъй като ако искате гумата да ви изкара повече време, не трябва нито да я пренапомпвате, нито да я карате твърде мека, защото твърде мека ще прегрее, а твърде напомпана няма да ви държи. Така че е хубаво да спазвате спецификациите, дадени от производителя на дадената гума за дадените условия каране. И точно така, налягането ще е едно, когато сте сам, налягането ще е друго, когато возите някой зад вас. И ще е трето, когато карате на писта, примерно. Вече пристигнахме при Станимир с гумите. Тук, добре. Да,
Знаеш какво забрави? Не. Ми запава гумата. Да, не. По-шо ще ти е тегаво, нали? Е, баси якото. Абе, накрая, аз сложа много ми гуми, бе. Да. Как да видя, ето тук има една таблица за гумите. Значи Soul Rider задната 2.2-2.5, значи 2.3. Добре. А предната 2.2. Предната 2.2, задната 2.3. Значи ще правим джанта. Не, няма правим джанта, толкова му дадат от Митис. За лек мотоциклет са предни и задна. А лек ли е? Ми лек е. Моя е лек. Я е лек. Моя е лек. Е лек е. 170 кила. Ето тук мога да си видите. Ето това е 2-3. Това кой дойде? Трябва да е 2018 края. Да. 41-а седмица 2018. По новички си? Ще свалиш? Е, не, няма карам с нея да се пребия. Не мога. Един познат беше се лъзнал. С лепенка ли? Да. Хубаво да ги свалят тия лепенки, защото не е хубаво да карам с тях. Със сигурност. Добре. Свали я. Пах ти якото. Задна го. Па даже се и върти, бе. Да, бе, я виж. Ига как ти, кой сама, бе? Сама. Тя сама сега стои към мотора. Ай. Надесно. Е, не иска сама да отиде към мотора да е. Оба си бързия монтаж, занема и 5 минути. Оп, оп. Едната накладка ти е към края. Какво накладки? На края ти е едната накладка. Едната? Да, външната. Значи апарата ми не работи добре. Не знам какво не работи, но не ти е добра. Само едната? И едната е примерно... Не, примерно е 2 мм, другата ти е 3-4. Значи и апарата ми имам проблем. Поталцето трябва да се разглоби. Са, Станимир, че сваля апаратите, маха болта и маха джанта. Аре, минус гума. Та гума има много графери, какво ще кажеш? Я си я виж. Ми уникален графер, има за още цял сезон. Ми да я връщам? Ми... Не, слъвам мицечето. 2-2 беше. А? 2-2. 2-2. Това е 2019, 8 седмица. Да. А тук даже има и магазин за гуми. Ако искате да си купите, има всякакви работи. Гуми, бардали, мотули. За мотори има ли? Има. Има и за мотори. Тасове. Ароматизаторчета, всеки работи. Крикове, колани, молани, всичко има, нали? А, има и бардал. Да. От тяхте добавки на бардал. Хубави са, смисъл стават. Да, хубави са. Има спая големи и кенчетата. 600. Да. Кубанско. Nokian Tires. Диван, че не можеш да седнеш тук, си чакаш. И джанти. И гуми. Отиваме пак при Станимир. Та тук в Вианор прати всичко, и реглажи, и джанти, и гуми, и за коли, бусове, всеки работи. Гледайте колко много неща.
Готино е сервисчето. А тук има сервис за смяна на масла, ремонт по това час, регулаж преден и заден мост. Има всичко. Както виждате. И ми носи предната гума. Да я монтираме. Ще монтираме предната джанта. Да. Какво правиш тука? Смерям картер, бе. Гарнитура картер. На кой е това? Опел ли? Орел. Това си готино. Ти идваш тука, обикаляш си, разхождаш се, почиваш си на диванчето, гледаш си някакви работи, хората ти работят тук, сменят гуми. Посоката, ротационна. Това сега кажете, че сме обърнали гумата. Ето посоката си е напред. Напреде. А грефер е на обратно. Това е цел, за да мога да спира по-добре. От мита са го измислили, бе. Стегате първо този главния бот, големия, и после другите на коловете. Контрите на коловете. Да. Разумно. Да, не като мен е харабийската яко. И тук се мъчи Станимир да ги отвие. Значи, мотор е готов. Последни стегания. И само да ви кажа, че това са ми първите чисто нови гуми от как карам мотор. Буквално от 15 години насам. Все карам всеки второ потреба, време е за нови. И мерси на EnduroBG, че им предоставиха, и на Станимир, че ги смени. И на EnduroBG, че им предоставиха тея яки митески. Да, аз качвам и тръгвам. Ай, чао, момчета, върти! Ето я, митъщата. Вече са реди. Така, нови гуми. Както ви казах, не съм имал никога нови гуми. Казаха ми 100 км или горе-долу, докато се махне хлъзгавия слой, така по-кратичко, за да може да не направим някоя пеля. И в следващите влогове очаквайте моето ревю за тези митъци.